Добър вечер! Тази нощ главно в западната половина на страната ще превали дъжд. Утре рано сутринта температурите ще са между 2 и 7 градуса. През деня отново ще има облаци, повече над Западна България и североизточните райони, където на места ще превали. След обедните часове над южната половина от страната слънцето ще се покаже. Дневните температури обаче остават ниски, ще са между 8 и 13 градуса, в Сандански най-много до 15. По-низките части на планините ще вали дъжд, а над 1500-1600 метра слаб сняг. Билата често ще са в мъгла. Вятърът ще бъде умерен до силен. Максималната температура на височина 2000 метра ще е минус 3 градуса. Утре предимно слънчево ще бъде в западните райони на Балканите. По-често значителна ще облачността на централните и източните части. Там все още ще има и слаби валежи. Температурите на полуострова ще продължат да се понижават. Студено за началото на октомври остава и в Централна и Източна Европа, а по-топло от обичайното ще бъде в Великобритания и Франция. Валежи от дъжд на места интензивни ще има в Западна Европа и на Пиренейския полуостров. Обширен антициклон ще определя времето в Централна и Източна Европа. Там ще има разкъсана облачност в централноевропейските страни до слънчево време. У нас в петък сутринта на места в Западна България ще има условия за слани. През деня ще има временни увеличения на облачността. В събота ще е почти тихо, сутринта ще е студено и слани ще има на повече места. През деня ще бъде предимно слънчево и малко по-топло. В неделя също ще е слънчево и дневните температури ще продължат да се повишават. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!